Добре дошли в Регионалния исторически музей в отдел Съединение на България 1885. Този щик е уникален, защото е от руската война и е на едно дете на дядото, с който щик са му отрязали пръста. И дядото запазва щика като трофей, че с него са му отрязали ръката. Другото нещо е, че тази манерка е на прадядото пак на едно детенце, който е всъщност бежанец, участвал в Първата световна война и сабята, която видяхте от тази страна, нали. Другото, което е интересно, най-голямата уникалност, това са тези картички, това е кореспонденцията на Люсиен Шавалас. Знаете, че Люсиен Шавалас е архитекта на всички паркови градини в Пловдив и съвсем случайно попадат в това дете, като те живеят в къщата на Люсиен Шавалас, тази кореспонденция остава там и бабата ги дава това детенце да може да си играе с тях всъщност. И така се предава и стигат, нали, до децата. Тези носи, те са, нали, на повечето от децата, бабите са в тракийското дружество и ето тези цървулки, нали, са ни абсолютно уникални, които са, нали, съвсем запазени, така хубавки са. Това са носи, мисля, че са на 3 дечица. И другото, което имахме, едно детенце с първия колектив на захарна фабрика. Там бабата е била една от работничките и, нали, това са ни от първите снимки, които са направени в захарна фабрика. И другото, което също е много интересно, това са първите бутилки на каменица. Тези двечките и другото, което е свързано пряко, нали, с нас, с музея, е документи, свързани с издателската дейност на Христо Гееданов и турски документи за владение на земя. И румелийска марка, нали, която дори и ние в музея не притежаваме, нали, като експонат. Това са всъщност акцентите и фотоапаратите, вие ги видяхте, това са, нали, от първите и хубави и единият е на едно дете, което, нали, си я донеси направо с стойката. Аз съм Елена Иванова, екскурзовод в Регионалния исторически музей.